е гора. Да. Като се подлепнат 14, особено Тук надолу не знам как е си я търся. Красота. Той ще е... Моята принцеса. По принцип работим като обясним как и вече те творят. И те творят. За оцветяване. Не, исках да кажа, че просто да Не, се може да стремят. подяваме. Огледяваме дейността, която ще се извърши. Имахме такъв случай. Аз съм упоменала, че се закрива. Най-ме попитаха Да. да нещо не може да прави. Да, Като художник как е. и тук съм Художника пушаш, как е. рисувам. Като нали, ще проверя. И когато ти покажеш тази техника и това, което ще се прави, Да, ще покажа. Така съм